Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мен е Готика 47 и добре дошли в една игра, която не съм играл може би от 2-3 месеца. Завръщаме се в Brawl Stars. А вие, ако искате още епизоди на нея, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка или повече. Доказано е от Готика, че когато лайкват имате повече късмет в играта с опенингите, така че аз днес съм подготвил 14 кутийки, като докато стигнем до този етап, предполагам ще имам още. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. А сега да видим какво ще направим днес и с кой герой ще бъдем. С Франк, по принцип, имам още малко демидж да вкарам, за да получа 500 толкена. Така че нека продължим с него и кой мод искаш да играем, Готик? Ако искаш малко джем граф, защото там ще можеш да ги биш без никакъв проблем. Ако играем дуо, по принцип ще получа много повече толкани, защото имам 3 мисли за дуо. Да. Ма ти трябва да го включи. Опа. Кутийка. До нас. Вдясно ще има ли? Има още една въгъла, да. Дай, отивам да я взема аз. Може да я вземеш. А и точно на диагонал надолу на нас има още една, ако искаш, иди за нея. Аз тук в центъра виждам една, отивам да я взема тихичко пред тя да се души душата. Да, взех и тази. Точно за тази ти говорех. Оу! Пенито. Чакай, че тази само и даваме. Чакай, че да. Си зареди бурето някъде. Ей, няма оцелих. Той е поне някакъв. Стреля моркови. Бах ти заека. А защо преследват? Ооо, има робот! Робот? Да! Мале, много! Мале, най-ни отгоре! Убих го! Убих го, ама не мога да ги взема! Готвил се, Вики! Чакай! Чакай! Добре! Човек, тук е някаква тежка война. Ела към робота! Той е със 7 и е мъртъв почти! Давай, влизай, нищо не мога да направя, ще хилна! Чакай! Не го убивай робота! Да, той ще го преби! Айде! Мале, наярохме се, животни! Имам ют вече! О, това можем да го убим? Можем, имам ут. Опа, робота е зад нас, ела да го взем! Ела да пръснем! Ей, миснах! Добре, дай тука. Стой! Мале! Не, какво се случва, е? Съсипахме го! Внимавай! Оп, над нас? Да. Те трябва да ги убим, те са храна. А тия са лесна храна, да. Ти трябва да ги биеш, аз нямам рейндж. Бот! Бе, какво се случва тук, бе, брат? Огънче. Това къде е тръгнал, бе? Бот! Няма ли да имаш шоудаун, бе? 8. 18! Назад, готио! Единия е тука. Той робота ги подгоня. Той един ще го пръста направо. Бум! Мале, 4000 кръв! Давай, влизай! Чакай! Чакай, остави гавра да си правим! Ела да вземи робота! Ела да вземи още повече, не го убивай! Не, защо? Човек, аз исках да го стрел на малко, те значи умрява от пулка, съжалявам. Еми... Отивай за... От тази отляво отива, аз отивам тази отясно. Фъгало има ли? Има. Е, между другото, една кутийка май се равня на 5% бонус хелт демидж също. Взимай това там, аз взимам тази фъгала. Е, 4 кутийки, добре сме. Ще вземеш ли? Аз се тръгвам. Центъра има много купон, да знаеш. Добре, идвам. Нахранихме се поне, горе-долу до вълна. Дърпам робот. Дърпай. Давай насам. Ай, сега ще го изядем. Та ни не е страх от него, само да ни дойде някой да помага. Готови сме. О, гледай какво става. Добре, о, сладко ни е вече. Къде другия робот? Ела тия да ги изнесем. Чакай, аз още един робот. Добре. Ще ядем, значи. После ще ги убиваме тях. А, това нещо. Тия нещо иска да ни го вземат, май, а? Давай. Тия са много зле. Удря. Боц. О, добре. Точно сръбчето. Айде към центъра. Мале. Пак ли бе? Ела, насам. То няма да ми направи нищо. Колко? Давай пак ще правим 20! Не знам, аз вече бия по супер много. Ще ли ланшотвам? О, ми с богом ми те.
Та, паскочи! Ето едно е такова. Паааа! Приспах я. Или някой друг я успал. Робот! Давай го насам! Той ми би хилта. Да. Майко! Ра-та-та-та-та-та-та! Човек, ние сме райд босовете, 22. Ммм, по-силни сме от... Той какво ще направи? Само да не те уби. Няма, няма. А сега ще го пръсна. На един удар ми беше. Абе, това тука гори бе, изгоря ми задника. Скри се, скри се, скри се, захилниш. Чакай, ще хора да го взема. Чакай, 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 чакай. Чакай, имам за демидж аз мисия. Пусти ми да ги пръсна. Роботите ги нападат. О, виж ми, той бяга. Па! Бум! Дай робота. Гледай са, гледай са. Ут, ут, гледай са. Па! Е, 5000. Не успях да го ваншотна. 5300. 27 човек. Майко! Давай да отваряме кутийките сега. Я да видиме. Време е. Какво сме събрали? Уху, 880 токена. Така, 16 кутийки. По-скоро не точно 16, ама има да. Някакви 16. Легендарен герой, усещам го. Първо 10 джема. Така, след което биг бокс. От този биг бокс няма нищо интересно. След което отново малък бокс. Така. Голям. Няма точки, 50 стотинки, биг бокс и от този биг бокс нищо, така. Малък, нищо, само точки, само точки. Голям. О! Имаме гаджет за Дарио. Направи някаква ария, която словва около него за 4 секунди. Да, това е яко, да не мога да избягат от тя. След което мега бокс. Герой, герой, герой. Айде де! Има нещо, Светка, нещо! И той е герой! Айде! Не, казах ти, предвидих, който са... Пайпър! Удри! Ест! Човек да снайпаш, супер як герой. Ще ги напомпам тежко. Айде. Токен дабуари 200, след което в Роубокс. То нататък вече мога да очаквам само някакви... гадни неща. След като ми спадна герой. Нали? Това е заради соленката ми, човек, аз ще взем още една. Давай, давай. Ръпай колкото можеш повече. Последна кутийка, от която няма нищо, само точки. Ами добре, аз никога не съм играл Пайпър, така че ти пък сега я взе, дай аз да я цъкна. Не, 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 аз я пуснах просто, защото е розова Пайпър. А, я да видя къде отиде. Ето я. Първи пауър левел е и ще съквам, няма да прави никакъв демидж, но все пак да я пробваме. Имаме ли някакви мисии? Не, нямаме. Всъщност знаеш какво готил? Ще си продължа с някой герой, с който имам мисии, пък следващия път ще я тестам, когато имам мисии за нея. Че... Okay. Сега... Не, също стопа нямам и кутийки наблизо. Дай ще пробваме нея направо. Та-ра-та-та-ра. Сега е момента, в който аз ще ги паля. Фус. Фус. Мале, аз не виждам края на оръжието, бе. Да. А, виждам го, снайпа. Пропуснах! Пропуснах! Ей! Па! Трябва да ги снайпаш без аутоем винаги, защото... А, да бе, аз без аутоем ги шивам, разбира се. Просто не е толкова лесно от компютър. Бягай бе! Отпали ги! Леле, колко съм слаб с този герой направо, не ми се смейте, моля ви се. Чай да бягам, че... Леле, тя да умра. Зени стените, къде ще се крием сега? Опа! Как не го оцелих бе? Мале, ще ми е много трудно да гото свикна. Това е все едно игра CS, ама с лявата ръка. Браво, бе! Вземи моите, вземи моите и техните. Трябваше първо техните. Техните ме е страх. Добре, добре, идвам, идвам, идвам. Ще трябва малко да потренирам с този герой. Да свикна на има. Гледай, бе! Подпали ги, майка сута! О, добре, това беше хубаво, това беше хубаво. Пръскачката! Това си спуснах. О! За малко да го снайпаш. Ти после като вземеш гаджет ти къде правиш бонус демидж отдалеч, става забавно. Да, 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 да. Пръс! Пот! Ай, последен път! Удри го! То се отказа. Ей така, най така. А, мале как миснах. Мале, то наше ще да умре. Айде, джи-джи! Тя е много забавна, човек, като стяскаш някой от Max Range. Да, да, и направо му стане горещо на човека. Трябва да те стар пауърите. Не ми даре да цъкна реплей, трябва да... Давай, при мен е бъгна.
Поко, Колти... Забравих името. Мой клиент е. Роса. Къде? Камък. Огън! Пляс! О, снайп! Той идва. Пропуск. Па! Браво! Па! Ха-ха, няма да бараш. Аз само ги стрелям, ама... Тая убивам. Убих ли? Не. Пръскам го! Дай то! И той май се отказа. Те тия игри малко са, на нула купи са малко такива не странни. Нали? Ще ли отиди и гърби всички? Абе, що скочих към тях? Не! Бягай! Роста идва! Спок, това ме мисна. Ей, що зави така, бе? Ле, нашите шели кога ги прави? Глей, просто хори към тях! Мали, изнеси ги. Човек, той просто ходи. Аз още не вкарам толкова кръв обаче. Хиляда и нещо, което е малко. За long range. Да. Оооо! Оооо! Той го успах. Айде, GG! Добре, тези игри много лесни. Еми, какво очакваш? Нова купи. Докато я напомпям. Следващите пъти ще се падна точки за нея, човек. Чай, сме на тая. На, още по-лесно да ни е. Имаме афака. Тво герой, какво правиш? Убива. Убива. Е така ги пляска и прави супер малко демидж. То не го ли убих? Гле колко малко демидж правя, 700. А какво хвърляш? Някакви... сърца. Опа! А, what? Уху-и! То пък ако не го нацеля, точно няма да го... Добре. Колко малко демидж правя с тая. Еми... На първите удари е доволна е така 1100 и после 700. А защо ставате по-слаби атаките, така ли? Да, колко по-малко хелт имат. То защо е такъв? А, да, също. Еее, той как не умря, бе? Убих го. Швърна мечка. Пропуск. Нека хвърли. И аз ще хвърля нещо. Убий мечката. То ти си за... По-скоро си за босове, според мен. Твой герой за ПВЕ. Или за... хора с много хелт. Ммм. Гледай на... Оба... Не, супер бързо можеш да удраш. Той ще ме уби! Споко. Няма проблем. Ей, на 9 остана нашия. Ако ни ги вземат, тръгнат да бягат, аз мога отида да ги събера. А, камъка оцелих. Мали, ама това също ти прави супер много демидж. Чарджва на това. Да, 2000 поне. Гей. GG, easy peasy. Това атаката са някакви много странни човек с този герой, не знам какво да кажа. Йее, брота от всякъде. За другия път трябва фармия. Така че не забравяйте прасно си един лайк, за да може Shadow да изфармя още повече хоти за другия епизод, защото е ничет. А така. Ами хора, до тук ще приключваме. Надявам се епизода да ви е харесал. За следващия път очакваме да съм стигнал 10 000 купи, защото не съм играл супер много време и трябва да пофармя малко. Та, ако искате да го видите, възможно най-скоро дарете тежко лайк бутона, също така това ще ви помогне и за късмет и може да напишете какво ви се паднало долу коментарите. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, също така линк към канала на Готика ще може да криете долу в описанието или просто да цъкнете на името му в заглавието. И благодаря ви, че бяхте с нас. Бай-бай и до следващия път. Бай-бай.